Здравейте, хора! Здравейте, хора! Ние отново сме тук и ще играем на тази игра. Блопио! Пукна го за теб! Човек носи, ама носи. Какво да направя? Аз мислех, че го издееш. Кога стана клипа на 25 секунди? Упи, забил го. О, здрасти! Не, той е голям. Той е голям. А! Да се раздели ли? Да, давай! Виж колко е голям, давай! Той става по-голям. Я раздели се към мен. Ей, тук съм. Раздели се към мен. Ама не е толкова много пъти. Ей! Ядат ма в яко. Не! Изядоха. Умри, Мишко! Не. Don't take me. Ела долу вдясно. Той я се раздели. Ела долу вдясно. Къде? Човек, виж го, той ще ме изяде! Ще се разделя, защото няма смисъл. Той ще спадне даже по-голяма. Защото страхувам се, пък така се отдървам. Изядох един току-що. Оле, той е китайс ли? Не го знам, ама ще ме изяде. Сори му, то няма, ще ме изядат вид. Нищо не те изядат, аз тук съм фигнал, ако може да се... Не, ядат ма! Изядоха ма. Къде си? Къде каза, че си? Yes. Идвам. Сега ще изяма и тоя. О, супер си. Изядох го. Маро! Аз изядох Маро! Маро! Ама аз изядох. Той се раздели по вируса. Не, ядат ме, изядоха ме. Долу вдясно. Не, защо бе, човек, може мен да ма петни. Не, опитай се после. Не се опитвай, като не знаеш. О, I'm the one. Не съвет ще пиям. Супер, що ще тикни или под багна. Багна. Хора, бъгна. Защото е лома изяд. Лева ли си? Пътя който е памба. Панда, бе, каква памба? Как ще да кажа памба? Това е най-бърка името. Мисля, че го пъкнах, хора. Не разбрах даже и аз. Не, я папа, аз съм синя. В момента е 10 часа, как се спи? Оля, айде да видим после на битка. Тя след 18 да има служба. Причаках са много. О, здрасти! Как? Той е голям. Не, вече не може. Защото той избяга. Ето, той ти направи по-вкус, видя ли? Да. Се раздели два пъти към тебе, ти му ядеш малкото. Маро е гаден! Ти му ядеш едното малко и той те изяжда с другото малко. Мой! Абе, ей! Как се прави после? Да, като аз се разделил, Оля, колко съм голяма. Това аз ли съм? Не, ти не се спална още. Вярно. Спална се във вирус. Не съм се спалнала. Това е вирус. Той те Ти наделчваш. Нагоре вляво. Чам да ям тоя. Или той се събира. Не се събира.
Сега ще се събере, може би. Он ще се раздели, ще го пи. О, здрасти! Аз съм... Само свитвай. Одраз продраган. Не. Аз да умра сега. Ти не постъпи правилно. Не затне. Абе, защо се разделих, бе? Не съм запукнала. Аз ако съм запукнала, ще да се пукам на много. Човек, опитах се опукна тоя или И само раз. О, I'm the one, защо се раздели тоя, аз не го знам. видяхте ли хора това поп-свит? О, мага! Сега не му направи поп-свит на тоя. Той кекс ли се е кръстил или обратното? О, не успя, I'm the one. Като е съпанен. О, Дедпул направи най-якия пост. Але аз съм прецакана. Не, Не съм само аз прецаканата. Не прецаках се, не те правя. Той е много смотан, той е нуб, пълен нуб. Не сама. Направих най-голямата глупост. Ма той е пълен нуб, дет. Как се казваше кекс ли? Как се каза? Не знам. Пълен нуб. Той първо тика бодливото там към мене и после се разделя към него и аз го изяждам, човек. Пука се в бодливото нещо си. Аз съм зелена, да знаеш. Да се ми лекат на види. Продряна. Чекат видят. Да се прави. Това най-голям, 15 3000. Аз съм 15 000. Ела някъде долу вляво. Горе-долу някъде долу вляво. Фидство. Също ще отида малко на... Айде бе, той се спълнава фидството. Много смотан. Той е пълен нуб. Само да ти кажа. Нали ти каза, че втикна бодливото при мен. О, Габи. Вие на какво играете? Снимаме клип, Габи. Много ли? Да, искам и... не знам какво искам. Нищо не Добре, хора, ако ви е харесал този клип, ударете един лайк. Защо? Ама все пак ще го Ма продължим. 8 минути. Ще го продължим. Не, ама просто се Не, казва. накрая се казва това. Нищо, и сега може. О, ще един по-сплит. Ти гледал ли си клипове? Не! Не си гледал иначе клипове? Изядох и ме опитах се по-сплит още един. За хората да ме видят какво сплити правя. Ти прашно. Фейлнах един. Оле, той е... Разбираш ли, когато е горе-долу Зная. близо до вируса и се Зная. разделяш няколко пъти към него. Защото аз преди се разделих 3 пъти, даже 4 пъти го изядох. Значи аз се разделям 3 пъти. Че За може здраве и щастие. или късмет 3 и пъти, или 2 пъти, или 4 пъти. любов. Здраве, щастие и късмет. Нали така? Къде си? Ела горе вляво, ако можеш. Не мога. Аз също Там там един голям. Аз ще те разгледам, аз ще гледам къде. Кой е това? Той е много пълен. О, ей тук. Бъбъл джамбо. Вижте хора, това е тя, ако... Чакайте. Защо го фитна? Това е тя. Не, изядоха ме. Защо го фитна? Не съм го фитвал. Да. Аз гледах като спектейтвам.
Не, защо се разделиха му? Защо аз? Ти си го изяди? Ма, аз не съм. Бате, ти си го изяди? Добре, тихо. Пак аз. Пък лалето не си го изяла. Но то моето изчезна. Аз си мисля, че... Бе, изял се го, бе, изчезнал то. Корема ти изчезна. Да, в коленчето ти. И остана. Добре, Габо, тихо. Отивай оттатъка. А ти пак сякаш не си бебе. Къде си ти, бе? Той е ученик, пък ти си в детската градина. Хора, това се вика бъгто. Ела долу вляво. Много искаш. Или горе. Не, аре горе. Последно. Горе вляво. Аз съм там. А, не! Аз И той е пак прави се и същото. Абе, Витомира, стига си ми дал коли, бе. Дето още ни го... Отиде нагоре. Да, мен вече ма изядаха. Това съм аз. Вицво! Това съм аз. Малко. Няма да ми ядеш. Не, ти ще живееш. Фитни да го изям. Опитва. Изяди го. Не съм го изяла. Не, изяди го, ама се Аре, пукна. само изядаха. Не. Да. Не. Но... Някакъв деца пукнина. Направи по-пусли, сега ще умреш. Къде са? Здрасти, какво правиш? Да, аз се пукна почти. Да те по-свикна. Да. Само фитсвай. Не мога. Не можеш, ама можеш. Убиха ме. Добре, че те убиха. Беше много лесно. Пак ме изядох. Браво. Ей, изядоха го! За сега не ти излизат реклами, нали? Не. Супер. Предния епизод, хора, беше провал, защото на не излизаха реклами. Пълен фейл. Да. И на мен ми излизаха малко, но Сега ще се пукна да ме изядат. Що? Аз се чудя къде да те повикам долу вляво и горе. Я бъде горе вдясно. Горе вляво, горе вляво. Отивам. Аз съм там. Там ли си? Изядоха ме. Почти. Ела горе вдясно, защото аз почти съм там. Не, всъщност да отидем в най-отгоре там, дето и... По-добре да не ходим там. Има един рамадански. Ти щупи ли си телефона, като го удряше? Не. Човек, аз съм го изтървала на детка в плочките и пак не се чупила. То и аз съм го изтървал на много неща, на много места. Аз и на чакъл съм го изтървала. О, виж! Как го пукнах. Чек пиднах и ти се спална в пида и то той дяди. Да. Ти до един червен горям ли? Сега съм от другата страна. Съм до един зелен, който е с някакво си. Аз тук съм Благодаря, с че ме Pop Street фиксва. God, дето поспитва хората като поводял. Как на теб бъгна ли си? Pop Split! I'm the one. Просто спална в малкото на и то дето сплитнахме. I'm the one. Стига
Сега се викала тъй. Спирам клипа! Що? На мен ми е 15. Точно. Моето е 15 минутки и 1 минута и 1 секунда. Фак! Може да го качим! Добре, довиждане, хора. Всъщност и аз се опитам да го кача. С една секунда, нали ли се бърка?